Здравейте! Вие гледате Free Generation. Аз съм Полна. Аз съм Серафим. Предлагам да започнем. Здравейте, аз съм Дари. Моят въпрос е как се запознах? Ние се запознахме 2016. Запознахме 2016. Но август месец. Август месец. Да. Запознахме се 2016 август месец. Благодарение на баща ни и Инстаграм. Да. Тога почнахме се харесваме снимки. Напълно модерна история. Да, напълно модерна история. Да. И другото последва другото. Да, може някой път да разкажем цялото нещо, но трябва да бъде отделно, защото е много дълго. Доста. Да, доста дълго. Така, втори въпрос. Аз съм Цвети и моят въпрос е, ако имахте момиче, как щяхте да го казвате? Ако имахме момиче, щеш да се казва Наоми Грейс. Което преведено значи красива благодат. Да. Беше... Аз исках Наоми Грейс, защото е красива благодат. Името беше много яко, красиво, готино, но Бог ни даде много красиво и благословено дете, което кръстихме Ноа. Ноа. Епа. Така. Надя. Здравейте, казвам се Надя и моят въпрос е на кой беше идеята да започнете този канал и какво ви вдъхнови да го направите? На кой беше идеята да направим този канал? Еми, ние доста давно искахме с Пома да направим нещо, това, което правим, но хората, които, т.е. по-скоро човека, който ни побутна и направи първите стъпки, беше брат ми Моисей, който е част от Free Generation, и дори мисля, че той беше виновник, така да се каже, за името Free Generation. Да. И дори ако погледнете и влезете в канала ни, първият клип, който заснехме, е в апартамента на Моисей Радка. Да, беше доста забавно. Да, до 11:30, да. Двете бремени, Радка и Палома, да. Смяхме се на Моисей и на Серафим. Видеото е минута и нещо, но тази минута и нещо я снимахме 2 часа. Повече. Повече. Така. Здравейте. Моят въпрос е как да поддържаме огънят вътре в нас да гори. Ами, с прости думи, как да поддържаме огъня в нас да гори. Еми, за подръж един огън, трябва постоянно да слагаш дърва. Да. Което значи, че постоянно трябва да подкрепяш половинката си, постоянно трябва да общуваш с него, с нея, да се молите заедно, да търсите Бога и да поддържаш огъня, който ви държи. Всъщност огъня, който ви държи, е Бог. Така е, така е. Няма как да го кажа по-добре. Ради. Здравейте! Въпросът ми е, редно ли е да се започва връзка, която води до брак преди пълнолетие? За мен... Не. Да, не. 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 Според мен категорично не, защото щом си непълнолетен, това значи, че си под 18 и което говори, че тотално си незрял човек. Дете. Дете, което още е под... опеката, така сказа, на бащата и майката. Абсолютно. Което говори, че още те взимат решения в твоя живот. И което говори, че не си готов за нито една връзка с момче или момиче. Камо ли за нещо по-сериозно? Такива ранни връзки водят наистина за две неща. Аз съм го казвала много пъти на много хора. Водят или до разбиване на съдбата ти буквално, или до разбиване на сърцето ти. Или ще направиш огромна грешка, или ще нараниш и себе си, и човека срещу тебе. За да може да отидеш на някой друг вече наранен. И няма логика да има толкова ранни връзки. Трябва да си поне на 18, защото тогава първо, че завършваш училище, България и мисля, че и по принцип тук майкото завършваш колеж, не знам. Стигнахме до анонимните въпроси. Как да поставиш и запазиш Бог центърът на твоята връзка? И дали вие сте го постигнали? И ако да, как сте го направили? Еми, мога да го прочета? Да, доста дълъг. Как да поставиш и запазиш Бог центърът на твоята връзка? Окей. Еми, мога да поставиш Бог центъра на твоята връзка, в смисъл
това се крие във въпроса ти. Трябва да поставиш Бог в центъра на твоята връзка. Трябва да го поставиш между тебе и приятелката ти. Трябва да поставиш Бог между двамата. Ако Бог не е между вас двамата, това е много голям проблем. Ако го няма между вас двамата, значи го няма и никъде. Бог трябва да бъде помежду ви. Двамата трябва да имате връзка към Него, по-отделно. И заедно трябва да го търсите. Да. Ако не го търсите заедно, ако не го търсите по-отделно, той го няма във вашата връзка. И ако го няма във вашата връзка, вече почват проблемите, почват караниците, почват разделите, и ако имате деца, пак още по-зле. Да. А дали ние сме го направили? Ами... Да. Вярвам, че го правиме. Да. Да, опитваме се да го правим и вярваме, че сме в това. Да, но като в по-горните въпроси за огъня, всичко трябва да се поддържа. Не можеш да кажеш веднъж да застанеш на колене или получи и да има три реда сополя и да кажеш: Господи, ти си център на моята връзка, бъди между мен и приятеля, между мен и съпруга ми, да не сгрешим, да не направим нещо погрешно и да очакваш, че тази секунда решава целият ти живот нататък. Аз мисля, че всеки един ден трябва да се посвещаваме отново на човека до нас и на Господа. Първо на Господа, естествено. И така. Да, и не трябва да взимаш половинката си за даденост. В момента, който взимаш половинката си за даденост, ти ще се губиш. Mm-hmm. Всеки ден трябва да покажеш твоята любов, твоята близост и това, че държиш на този човек. Независимо дали вече сте женени и вече имате деца и така се каже, вече е късно, да те остави. Никога не е късно, смисъл. Не трябва да дадеш тази свобода и тази сигурност, че щом вече си семен, щом вече тя ти е родила някои деца. Пръстен на ръката, няма как тя да срещне някой, който и е казал 2-3 мили думи, защото ти не си и говорил през годините. И тази жена няма да така се каже, да хареса този човек, защото и казал няколко мили думи. Да, ако някой друг те оцени, е много лесно да се захвърлиш по него. Със сигурност. За да имаш заветен приятел, ти първо трябва да станеш такъв. Така че как може да бъдем заветен приятел за някого? О, ами... Даже по-рано казах, че май имаме... Не май. Ние имам брак. Вече 4 години. Нашите свидетели кумове са другата половина на Future Generation, Миси Радка. За мен те са нашите заветни приятели, да, като много други в момента, но те са най-големия пример сега. Защото заветен приятел наистина не само е до теб, когато имам рожден ден, леле, тук е много весело, лати с нас, пикници, това, това, вече сме семейство, нали? Не само тогава. Когато плачеш, когато буквално сърцето ти се чупи над 50, трябва да имаш някой, който да е там да го залепи. Или когато правиш нещо погрешно, човек да дойде да ти каже: ей, нали, чакай, внимавай. Отвори си очите, погледни наляво и надясно, разбери къде си застанал, върви с Господа. Някой да ти просто да ти отвори очите за това, което следва, за това, което всъщност не виждаш. Да ти кажа, направиш дори една крачка назад. Да видиш нещата от перспектива. За мен, заветните приятели точно това трябва да правят. Не само да бъдат с теб и да те ласкаят, но ти казват истината. И не веднъж съм го видяла. Раде. И не само те, пак казвам, наистина, общо взето, да, няма да го кажа само защото съм семейство, но братята му и сестрите ми, които са негови, техни жени, мога наистина да ги нарека сестри, за мен те са заветни приятели, защото знам, че дори да се скараме или да сме нещо в несъгласие сега, в следващия момент вече ще сме си поискали прошка и от Господа и едни от други и всичко ще е станало наред, защото, както казахме, завета си завет.
Как може един младеж да обърне фокуса си от нещата, които го привличат света към Бог? Много трудно. Трудно е, защото живеем на този свят. Трудно е, защото в момента всичко е по телефоните си, по лаптопите си, по таблетите си, в социалните мрежи и всичко общо взето е грях. Всичко. Всичко по тебе. В YouTube дори влизаш, слушаш хваление отстрани, има какви ли неща. И е много трудно, но когато всеки ден се пълниш с Божието Слово, когато се опитваш да стоиш възможно най-близо до Него, когато го допускаш възможно най-дълбоко в себе си, аз мисля, че малко по малко, въпреки живееш тъмнина, ти ставаш светлина. И когато тази светлина е в теб, мисля, че дори може да зарази и хората около теб. Но трябва да бъдеш наистина постоянно, наистина силен там. Постоянно се обаче е много сложно също. И наистина за това имаме толкова любящ Бог и можем преспокойно да го молим за помощ. Така. Същия въпрос. Така, приятелствата към Бог. Разликата между християнска връзка и светска връзка и плодовете им. Nice one. Може ли? Yes. Разликата между християнска връзка и светска връзка. Ами в християнската връзка, така да се каже, има принципи, които трябва да следваш. А в светската връзка няма нищо. В християнската връзка ти следваш Бог. Трябва да следваш Бог. Трябва да следваш християнските принципи и така нататък. В светската връзка ти не следиш Бог, ти следиш похота и емоцията си и чувства си. Да. Чувствата, ако кажат сега смисъл, ако усещаш, че сега искаш да спиш с това момиче, ти ще спиш. Да, както каза, следи сърцето си. Отколкото християнската връзка, ти трябва да не трябва да се починиш на тези емоции, на тази поход, а напротив, трябва да премахнеш това и да позволиш Бог да бъде във връзката ти. Mm-hmm. Това е разликата между християнската и светската връзка. И плодовете им са доста различни. В християнската връзка плодовете са вкусни, носят мир, благодат, успех, благословение и щастие. Доколкото светската връзка може в момента, така да кажа, да е приятно, сладко. Да е сладко, вкусно, но накрая ще е горчиво. Okay. Което ще доведе до много лоши последствия. Да. А както го сравни с плодове, когато каза, че християнската връзка е вкусно и така нататък, има високо. Okay. Високо. И много хора, заради това, че светската връзка е ниско там долу и можеш лесно да стигнеш, изпират точно това. Лесното. Защото ги е страх, защото ги мързи дори. И да изисква време. Да, изисква време. Точно. Доколкото светската връзка, всичко става на момента. Да. Сега правиш това, всичко е в удоволствието, всичко е в чувството, приятно ти е, яко ти е, но накрая има крочилка, която ти взима от живота, взима ти от времето, взима ти от младежките години. Вече докато се обърнеш, имаш деца, имаш жена, която всъщност не се обича, просто си бил за нея заради нейното тяло, така се каже. Да, например. И просто става опасно. Ужасно. Опасно, защото хората казват only once. Да, обаче живеем два пъти. Живеем веднъж тук и веднъж след това. И трябва да внимаваме къде ще живеем след това. Тече ви мало. Защо е по-добре да търсиш Бог от ранна възраст, отколкото да живееш в младежките си години по света и какви може да са плодовете от това? Ранната възраст и младежките години мисля, че е много относително. Защото ранната ти възраст може дори да са 20-те ти години. Някои хора мисля, че имаме примери. Имаме примери, просто ме да не сещам.
са живяли, например, служили са дори до 20-30, обаче изведнъж нещо е станало и са решили, че сега е момента да живеем младостта, която не са имали, например. И започват да ходят, да се оглеждат, да правят разни неща, които хората правят. И това... Това се пара живота. Да, да, със сигурност то няма как. Всеки, когато е млад и кръвта му кипи и иска да купонясва и да прави какво ли не е. Но не е единственият начин е този на света. Не е нужно да пиеш алкохол или да пушиш какво ли не е, защото има много разновидности вече, как разбирам, за да може да ти е забавно, за да може да имаш приятели, за да може да имаш човек, който те харесва или нещо подобно. Можеш да се забавляваш и да се възползваш от нещата, които той всяк предлага, не говорим за тези, които лошите. Можеш да имаш приятели, можеш да ходиш по неща, можеш да пътуваш, можеш да правиш какво ли не, но можеш да го правиш с Господа. Можеш да го правиш с хора, които обичат Господа.